3 неща. Сидни Суини е страхотна актриса. Мат Смит за мен е най-хубавото нещо в Дома на дракона. Малкъм е по-добър сериал от Теория за големия взрив. Ето, казах го. Почваме. Добре дошли в епизод 3 на Гледай Seattle TV, шоуто, в което подреждаме филмите и сериалите според настроението. House of Dragon се завърна с трети сезон и ако си мислите, че сте видяли всичко в първите два, помислете пак. These are turbulent times. The crown is a weight that crushes. You'll do things that spell death for all involved. We are exposing her as weak. My enemies have been allowed to muster their strength. Did I not warn you that you would come to this? Войната вече е тук, а не се задава. Героите започват да си тръгват рано, драконите са бесни, роднините са ужасни. За мен Мат Смит е най-хубавото нещо в Дома на дракона. Кога да гледаме Дома на дракона? Идеален, за да се оттърсите от понеделнишката депресия. Топ, ако си търсите извинение да гледате първите 2 сезона, защото не знаете какво е станало. И чудесен, ако обичате дракони, но обичате още повече пасивна агресия на семейната маса. Дома на дракона си остава сериала, в който политическите интриги са толкова опасни, колкото и огънят на драконите. Приятно гледане! С премиерно за България по BTV Cinema ще се излъчи Прислужницата. Филма с Сидни Суини и Аманда Сейфрид проследява историята на Мили, жена с тъмно минало, която се опитва да започне живота си от начало, започвайки работа в богато семейство. Само че къщата се оказва по-малко ново начало и повече, о господи, защо вратата за тавана се заключва отвън. Hi, Melody. Hi, Mrs. Winchester. Oh, please call me Nina. Come on in. So, why do you want this job? I just really enjoy being a housemaid. For the right families, of course. You know this is a live-in position, right? Кога да си пуснем Прислужницата? Чудесен, ако си мислите, че вашата работа е токсична. Супер, ако търсите малко интериорни решения и доста съспенс. И чудесен, ако шефа ви направо ви е подлудил и имате нужда от малко катарзис. Специално съобщение от Seattle TV. Няма нищо лошо в това да гледате любимите си филми и сериали по 1000 пъти. Няма нужда винаги да търсите нещо ново. Няма нужда да сте гледали пилотния епизод на всеки нов сериал. Спокойно, ще стигнем и до там. Все пак, затова съм и аз. Приятно пак гледане от Seattle TV. Преди всички платформи и преди всичките алгоритми на света, Малкъм ни научи, че всяко семейство е откачено, а Теория на големия взрив, че можеш да знаеш всички закони на Вселената, но да не знаеш как се говори с момиче. Не минава и ден без да се удивя колко по-добри сме от останалите. Казва, че не са твои. Все едно съм целунал аватар с език. Срещаме родителите на Ленард за пръв път. Не искам да мисля, че сме бели боклуци. За какъв цвят боклуци искаш да ни мисля? Гледали сме ги, обичали сме ги и сме ги цитирали на приятели. Защото това не са просто сериали, а са част от начина, по който се справяме с хаоса навън. Кога да гледаме Малкъм и Теорията на големия взрив? Идеален, когато не търсим нов сериал, а любим приятел, който да ни разсмива с най-любимите ни шеги. Супер, когато ни трябва нещо леко и смешно, без карта на кралството, без да трябва да прочетеме цялото родословно дърво на героите и без някой да трябва да ни обяснява какво е мултивселена. И неповторимо, когато търсим точно 22 минути чист смях. А хубавото е, че с Seattle TV може да си ги запазите и да ги бинджнете всичките през уикенда. Това беше всичко от епизод 3 на Гледай Seattle TV. Аз съм Шкуто и отивам да си подготвям препоръките за септември. А ако ви искате да научите нещо повече за интерактивната телевизия Seattle TV, знаете, линка долу.